Здравейте на Превратаджийския 9 юни с Култура БГ. Аз съм Димитър Щоянович и ми е много, много драго да посрещна Васил Петров тук в нашото студио, който има нов албум, Love Songs, част първа, хитови джаз и поп стандарти и прекрасни балади, както винаги. Добре дошъл след минута. Добре заварил. Много се радвам, че си тук при нас. След това ще посрещнем известната чешка фотографка Бара Прашилова, която пристига в България, за да представи проекта си Кръгове в чешкия център. Също така ще се посветим и на зреещия документален филм на колегата и приятел Васил Барбанов В името на Бог ръгби. Много интересна тема, ще видите. А сега ще разберем и какво ни подготвя Александра Гюзелева. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Аз се намирам в Столичната библиотека. Столичната библиотека около 24 май получи дарения от Държавна агенция Архиви, личната библиотека и семейната библиотека на Симеон Радев. Над 2000 книги, както и лични вещи от Столичната библиотека специално за нас извадиха и подредиха някои от най-ценните книги. Малко по-късно, виждате ги в момента, малко по-късно ще поговорим за тях. Много, много интересна тема. Благодаря ти, Шани. Ние вече тук сме посветени на любовта и песните на Васил Петров. Още веднъж добре дошъл. Прекрасен албум, изключително естетски, както винаги. Той е в компанията и на Ангел Заберски, Стоян Янкулов. Да, Борис Таслев. Борис Таслев. Да, обичайна група, прекрасна, изключително талантлива. Обичайна, традиционна. Традиционна. Които... Слава Богу да има нещо традиционно около нас, че направо полудяхме от авангардизми. Да. Именно, именно. Традицията си е традиция и трябва от време на време да се сещаме и за нея. Да. Да кажем така, не просто няколко думи, а няколко така насоки за този албум. Изключителни заглавия, абсолютни евъргрини. Да, 20-те, 30-те години горе-долу са писани тия песни, с някои, нали, с някои малки изключения. Когато се е създавал шоу-бизнеса, джаза, въобще и благодарение на което впоследствие е прераснал в... се е развила и популярната музика от него. Но... интересно в този албум е, че аз го записах в такъв следпандемичен период, по времето на Великия пост. Така, реших да влеза в хубавото Intelligent Studio. Между другото, Милен Врабевски е ко-продуцент. Заедно сме продуценти. Прекрасно. Да благодарим на всички тези прекрасни благодетели, благодарение на точно които... Точно така. И да, в неговото студио го записахме. Прекрасно. И с неговия прекрасен екип. Така, от интересно в този албум е, че аз започнах, всъщност бях направил едни записи в друго студио. По стандартния начин, както се прави, по старомодния всъщност. Защо по старомодния? Защото всички заедно записваме. И пианото, и контрабаса, и барабаните, и вокала, а не да пее върху готов плейбек. Но след това, като ги чух записите, те дори колегите и така, приятели... И Маргарита ми казва, че това са готови записи. Може да се издаде направо албума. Казвам, съмнявам се, че е така. И нека да влезе да ги препея просто. Да. Така. И направих обратния подход. Както те са ми акомпанирали, сега аз акомпанирах на тях всъщност. Или по-скоро се съобразявах с тяхния акомпанимент. И се получи това, което излезе на практика. Тези любовни песни... Затова сме го кръстили волюм 1, първа част, защото ще има и втора, дай Боже, живот и здраве, защото има още материал. Има много материал. В момента нашите зрители виждат и една от така вашите най-любими песни, пословно в дъжда. Да, на Васко Пармаков, Царство му небесно, и на Милчо Спасов също, Бог да го прости. И Милчо Спасов, Бог да го прости. По текст на Тери Калиски, наш приятел англичанин, който направи първата версия всъщност по мелодията на Васил и носеше заглавието Looking for Shelter, в търсене на убежище, след което Милчо Спасов направи литературния превод. И се получи тази песен. Това е едно завръщане на един ревайвал на тази песен от Стойчо Стоянов направен, само с китари, която е извън контекста на останалото съдържание. Да. Албума. Той не е случайно, той е отделено и от целия албум. Точно така. Той е десета песен. Затова се нарича бонус, допълнение. И
в общи линии това е в рамките на Лум. Надявам се, той вече е така на разположение. И аз се надявам и призовавам естествено нашите зрители да си го вземат, защото това е радост, мехлем за сетивата. Това са ни наистина изключителни песни. Няма как да не попитам, колкото и да шаблонно. Да. Подбора е изцяло ваш. Да, той да. Е сантиментален, той е личен. Това са песни, които да, с Ангел, мисля, че говорихме още първата версия, когато правихме на този Лун, казах за подбора на песните. Всъщност това са част от песните са в моя репертуар, но са представени по съвсем различен начин. Да, аз търсих да намеря квинтесенцията така на тази симбиоза между текст и музика, която се е получила и винаги се получава при стандартите и евергрините. И затова те остават вечни. И съдържанието им е толкова дълбоко. Той като една бездна и човек стига да може така колкото по-дълбоко проникне в тази бездна, за да извади квинтесенцията на пиеста, да я представи на публиката. И не само това, те ни напомнят за една много по-различна музика, за една много по-дълбока, много по-чувствена музика, където така и музика, и текста е пълна симбиоза. Точно така. Да. Затова са Evergreen, затова са стандарти, заради тази симбиоза, която се е получила. Но да не забравяме, че именно тази дълбока музика е причината да имаме в момента популярна музика и въобще всякаква, и поп, и рок музика. Защото оттам това са корените на популярната музика, оттам е тръгнало всичко. Точно така, за втората част, какви идеи, в каква посока пак ще бъде в едно логическо продължение, пак емоционално. Пак ще бъдат любовни песни, като имаш преди, че половината от тях са записани. Сега може да не останат. Чудесно. Може да имаме още колкото повече материал, имаме толкова по-добре, за може да избираме да правим селекции. Вие може да правите една колекция от 10 части, това не е. Това е сферата на добрите пожелания, дай Боже. Защо не? Да има успех и на хората да им хареса моят подход, това, което съм направил, ще бъда много щастлив, да. На хората им харесва вашия подход, господин Петров, това е доказано във времето. Да кажем няколко думи, освен за албума, който е едно прекрасно събитие в нашия музикален, пък и емоционален живот преди лятото, малко да се успокоим от всичките нерви, които ни тресат напоследък. За предстоящите турнета, те не са едно и две, вие буквално и сега ще тръгвате отново по концерти от нашото студио. Точно така. Сега предстои моето симфонично турне, Symphony Way, симфоничния път или симфоничния начин, кой както иска да си го превежда и тълкува. Symphony Way, да не си го превежда по-добре. Да. Буквално да го приеме. Две. Защо е две? Защото миналата година направихме успешни 9 издания. Завършихме из цяла България, завършихме в София на зала България на 9 октомври и сега... В момента виждаме кадри от именно тези чудесно, събития с Зорница Иларионова тук. Точно така. И сега продължаваме с още 14 издания. Из големите и не само 14, големите, и по-малки градове в България. С обновен репертуар. Вътре имаме вече и освен Beatles имаме и Sting. Имаме така, филмови теми, Зорница Иларионова, която е гост-солист, Цигуларката, ще представи дори саундтрака на списъка на Шиндлер, филма на Джон Уилиамс, тя е музика наградена с Оскар. Освен това имаме така, Йордан Тоновски трио, което помага на Врачанска филхармония, с които колеги ще пътуваме в тези 14 града. Както беше миналата година всъщност. Точно това е съвместен проект. Точно. И беше прекрасен. Беше много. Радвам се. Да. И беше истинско. Имате впечатление, да. Имам преки впечатления. И освен вашия проект Symphony Way, има и други музикални събития. Тоест, вие нямате спирка. Вие сте. Има, слава Богу, има. Сега след пандемично така нещата дойдоха на куп, всички се подредиха. Ако спре да вали малко, ще бъде чудесно, разбира се. Боже, защото почти всичко е на открито, под открито небе, както започваме от Сливен на сцена Туида. После Бунарджика в Пловдив, в Летния театър на 22 юни на следващия ден. И така, Бургас 1 юли. Имаме на Летния театър Карлово на 29 юни, Летен театър.
и цялата информация на моята страница. Цялата информация Facebook, няма нужда да това създадете, да. Нито нашите зрители. Ние не ги помним, деца вика, е. Защото то не е едно и две, да така кажеш. Няма начин. Точно да. Така. Но продължавате вашите турнета с Хилда. С Хилда да правим много да, и общи други проекти. Проект, да, който е великолепен. Който е нали, да послушаме кино, вече с толкова много издания, не мога да ви предполагам. Еми, той е абсолютният хит. Концерта направихме, да, с штрайха на Плевенска филхармония, да. Чудесно, и, с прекрасни аранжименти. Да, с колегите с Теодоси Спасов, ние сме като гост-солисти там. Да. Сега вече ни предстои световно кино. От до година да сме живи и здрави, ако е ръкал Господ. Прекрасен проект също. Да. Ще следим вашите изяви, господин Петров, и ви благодарим за този албум и за всичко, да което правите. Да, ще ви държа в течение за това. Благодаря ви и лек път. Мерси. По всички посоки, благодаря. Където публиката ви чака. Благодаря и аз. Връщаме се в Държавна агенция Архиви, където Александра Гюзелева. Дими, аз се намирам в Столичната библиотека, но оказа се, че днес е Международен ден на архивите. Затова ме подсети доцент Михаил Груев от Държавна агенция Архиви. Не сме мислили тази среща тук в Столичната библиотека точно по повод деня, Международния ден на архивите, но понякога така се получават срещите. Но пък е точно на място, така че това, за което ще си говорим днес, е за един архив и една библиотека на семейството на Симеон Радев и Бистравинарова. Нека да кажа за нашите зрители дарение, което Държавна агенция Архиви направи на Столичната библиотека. Около 24 май става дума за над 2000 книжни книги, също и лично вещи. Сега за всичко това ще си говорим и заедно. Тук наш домакин е Анна Анастасова, която е сектор Крезнание и книжовно наследство. Здравейте! Здравейте! Първо, в началото няколко думи за тази колекция, за това наследство, историята му. Ами, всъщност, това е огромно документално и книжно наследство на, както казах, на Симеон Радев и на Бистравинарова. Знаете, те имат един единствен осиновен син, Траян Радев. След неговата смърт през 2010 година всичко това беше завещано, включително и апартамента, жилището на Симеон Радев, беше завещано на Държавна агенция Архиви. Това беше огромен документален масив, около 22 линейни метра е личния архив на Симеон Радев и Бистравинарова, семейния архив всъщност. Това е лист върху лист върху лист и така около един 8-етажен блок всъщност. И наред с документите, там имаше и много книги, повечето от които с екслибриси, посвещения, било на Симеон Радев, било на Бистравинарова, първи издания. Ето точно някои от първите издания в момента вижда нашата камера. И всъщност ние решихме, че би трябвало това нещо да получи публичност, да бъде достъпно за всеки, който иска да се докосне до това документално и книжовно наследство. И заради това решихме тук, че това е най-подходящото място. Затова, защото то ще се запази като физическа цялост библиотека на Симеон Радев и Бистравинарова и ще бъде достъпно за всеки един, който има интерес към всичко това. Тук има уникални издания, колегите ще говорят сигурно повече за тях. За бъдещето, само за малко спираме с вас, за да включим в разговора и госпожа Анна Анастасова. Тя ще ни разкаже ето тези ценни издания с посвещения, които специално сте извадили за нашето пряко включване. Да, дарението на колекцията на семейство Радеви всъщност много добре се вписва в традициите на нашата библиотека да събираме, съхраняваме и предоставяме за ползване книжовното богатство на София, защото това е нашата основна задача. Наем Симеон Радев е работил и живял в София, така че много ни радва жеста на Държавна агенция Архиви, с която ние много дългогодишно сътрудничество имаме. Извадили сме образци от, така да се каже, темите, които присъстват в колекцията на Симеон Радев и Бистравинарова. Разкажете ни. Това са
може би най-интересните, така атрактивни издания. Това са издания, виждаме, на Йорко Колбе, на Конрад Мюллер, Пол Клодел. Това са издания библиофилски, в ограничен тираж, наръчно изработена хартия. Даже някои от тях са с оригинални графики, печатни само за това издание, номерирани. И най-важното, което е характерно за цялата колекция, повечето от книгите са с посвещенията на авторите и с пожелания за... Може да разгърнете, извинявайте, че... Да, това е на Конрад Мюллер. Тя е издадена само в 160 екземпляра, своеобразна автобиография на автора. Георг Холбе е немски скулптор-модернист. Ето това е тази, която ви казвам, на Пол Клодел. Това е по-малкият брат на Ками Клодел, с оригиналните графики, с оригиналните отпечатъци. Това пък тук е един труд на румънската кралица, издаден в нейна чест в Вашингтон, пак номерирано. И разбира се, темата Македония, която няма начин присъства в колекцията на Симеон Радев. Един интересен албум с снимки от всички градове в Македония. Довършете. Това, което е свързано с неговата работа, с дипломатическата му дейност, сборници с материали. Този атлас е много интересен от Димитър Ризов, надписан на Симеон Радев, на обичния син на Македония. Всяка книга има толкова история около само, нея. Да. Само да допълня за това, защото зрителите повече знаят за Симеон Радев, но по-малко знаят за неговата съпруга Бистра Винарова. Тя е едно световно име, бих казал, в експресионизма. И това са също така значими фигури с европейска значимост, които са имали лична комуникация с нея. Част от тях са и с лични посвещения. Ние в момента имаме една изложба в дома Витгенштайн на Бистра Винарова. И така имаме така информация за рефлексията, която нейното име получава в така световните изкуствоведски среди. Така че това е само едно огледало на значимостта, която тази фигура е имала в европейски експресионизъм в междувоенния период. Преди малко споменахте, че по този начин това книжно наследство ще бъде достъпно. Какво е бъдещето на тази колекция? Как ще бъде достъпно? Тя е и се дигитализира, доколкото разбрах. Да, ние дигитализираме всички. Стремим се да дигитализираме всички наши книги. Имаме вече традиция в това отношение. Ние сме обособили специална стая с дарението на Константин Стоилов, което получихме през 1991 година, и смятаме по същия начин да бъде разположен и колекцията на Симеон Радев с неговите вещи, с маса. Може би читателите да получат представа как неговия кабинет. Не, разбира се, но приблизително, така че да могат да работят там общественици, писатели, които и да бъдат, да се докосват до неговата колекция. Към финала сме на този разговор. Сложихте акцента върху Бистра Винарова, според вас по-малко известна на нашите зрители, но какво говорят за тях двамата, книгите и вещите? За личностите? Да, то ще бъде клише, ако кажем, че говори за изключителната им значимост, но факт е, че едно внимателно вглеждане в всичко това, което има като наследство след тях, свидетелства за така едни фигури, които надхвърлят националната рамка, които са фигури с така европейски измерения. Кога, последно да кажем за нашите зрители, кога ще бъде готова за посещение отворена тази стая? Предстои ни много-много работа, защото работата по тази колекция няма да бъде просто да се впишат в нашите списъци, в нашите каталози, а и да бъдат представени по един много добър начин с историята на книгата, с биография. Така че, може би, първоначално към края на годината една малка част, а след това, разбира се, и цялата колекция. Ще бъде много-много интересно. Благодаря ви за този вълнуващ интерес. И аз благодаря. Благодаря ви много. Благодаря. Дими, към теб.
Благодаря ти, Шани. И преди да ви запозная с прекрасната фотографка, която вече е тук в нашото студио, на 11 юни с Карузо Опера Гала ще бъде открит 12-тия сезон на фестивала Опера в Летния театър във Варна. Гала концертът е посветен на 100-годишнината на един от най-бележитите тенори в историята на операта, Енрико Карузо. Енрико Карузо е крайъгълен камък в историята на оперното пеене. Той е изпял едни от най-добрите арии. Карузо е велик заради своята модерност и новаторство. Негова заслуга е въвеждането на грамофонната плоча в оперната музика. И така тази музика влиза в къщите на всеки един италианец. И до днес и в гласа му, и в начина му на пеене има много, много от което да се учат съвременните изпълнители. Това е един своеобразен трибут за идола, за иконата на всички тенори Енрико Карузо. Според мен дори хора, които нямат нищо общо с нашата сфера, са чували името на Енрико Карузо или най-малко са чували великата емблематична песен на Лучо Дала, написана специално за Карузо. Реших да участвам в Карузо Опера Гала, защото Варна е прекрасен град и се радвам, че съм тук. От друга страна ме привлече и богатия културен афиш на вашия град. Аз реших да участвам в тази гала, защото е важно да покажем на днешните поколения творци от величината на Енрико. Днес младите трябва да знаят кои са те, какво са направили и какво са постигнали тези велики личности. А в крайна сметка, Карузо е популяризирал и е превърнал в легенда една от най-известните песни – «О, соле мио». Карузо Гала е спектакъл, съставен от много компоненти. Започва с класическо оперно пеене, минава през неаполитанската песен и стига до камерните арии. Това прави този спектакъл уникален. Имам опит с много български оперни изпълнители, тенори, сопрани, а да не говорим за талантливите ви баси. Горд съм с приятелството и работата си с българските златни тенори. Беше трудна година не само за културата и за театъра, но и за всички. Благодарим, че сега всичко се отваря отново и огромни аплаузи за организаторите на този фестивал, защото